Вие сте с Hotspot от Мол галерия Стара Загора. Как се казвате, момичета? Аз съм Милена. Аз съм Елена. Много сте готини, много сте усмихнати. Си? Милена и Елена. Да. Нарочно ли е или случайно? Нарочно. Добре. Кажете сега, кого ще поздравите? Ще поздравим нашия шеф, казва се Коло Желев. Ще го поздравим с... Аз съм 6 на килата. Специално за шефа Колио, аз съм 6.